Какво се случи от тогава до сега? Абсолютно нищо. Вие останахте глухи за техните справедливи искания. Знам, че това са възрастни хора, болни хора, но те са преди всичко едни достойни хора, едни достойни българи. И те заслужават достойни старини. Не може с 200 лева пенсия да се живее. Не може да се оцелява. Защото 200 лева пенсия за един месец е колкото вашата надница, уважаеми народни представители, за един ден. А те трябва да изкарат един месец с тези 200 лева. Ето защо ние предлагаме и сме предлагали и сега в член 10, точка 2, числото 219,43 лева да се замени с 300 лева. Уважаеми господа патриоти, към вас се отнася, че вие ми дали ще подкрепите това наше предложение. В член 10, точка 2, числото 219, традиционно предложение, уважаеми госпожо председател, да се замени с 300 лева. Но отношението към тези искания на протестиращите, на българските пенсионери, то се вижда в целия бюджет. Включително и в член 10, където абсолютно няма никакво мърдане на пенсиите и изобщо мисъл за това как се оцелява с 200 лева в българските условия. Благодаря ви. Само да ми кажете, това редакционна поправка да. Правите къде? Член 10.2. От 1 юли до 31 декември да стане 300 лева. 300 лева, да. Добре. Сега стигнахме до много интересен момент. Член 10, който определя минималния размер на пенсията за осигурителен стаж и възраст по член 68. Сега казвам, че е интересен момент, защото има някои неща, които ще кажа и ще внимавам много като говоря, да не обидя някои от колегите, но в интерес на истината тия неща трябва да се кажат, защото аз се спомням за едни предизборни обещания от 300 лева минимален размер на пенсията, от обещания в предизборната платформа на Обединени патриоти. Защо сега, уважаеми колеги от Патриотичен фронт, ни предлагате обещаното увеличение за минимална пенсия и още по-важно? Защо не подкрепяте нашето предложение за преизчисляване на пенсиите, което е също и ваш предизборен ангажимент? Може би защото сте заплашени от големия коалиционен партньор, че ще счупите коалицията и ще съборите правителството, а на вас не ви се изпуска властта. Така че от тук нататък е по-добре да мълчите и да не го споменавате този срамен за вас факт, когато предлагате нещо с ясното съзнание, че не искате да мине и обвинявате другите от другите парламентарни групи за това, че не сте успели в желанието си. Благодаря ви. Благодаря ви.